След повече от 5 години отново съм във вашия град Пазарджик, благодарение на моите любезни домакини Меги и Марианка. Радвам се, че съм тук. Ще се постарая да бъда максимално полезен от вас, на тези, които имат желание, разбира се, и нужда. Освен днешната лекция, ще бъда още 2 дни в Пазарджик, като основната ми цел е да се посвета на хора, които иска да се запознаят с част поне от знанията, които пренасям в различни места по света. Много хора извън България и в самата България са ми споделяли, че са преуспяли материално, финансово. Казва неща, за които не ме учих от малък още, да преуспея, да стана богат, да имам семейство. Казва, всичко изпълних. Но чувствам празнота в себе си. Не се чувствам щастлив. И се интересува какво може да направи по този въпрос. Когато има такива случаи, обикновено използвам фразата на Махатма Ганди, който казваше: живей така, все едно ще умреш утре. Тогава цялата ценностна система се променя на човека и започва да гледа по друг начин на живота си. А се учи по така, все едно би живял вечно. Още от малки ни учат на различни науки, на физика, на математика, на история, но никой не ни учи, например, как да реагираме в трудни житейски ситуации, как да бъдем щастливи в този живот. И много често, когато се случи подобна критична ситуация, голяма част от хората изпадат в стресови, депресивни състояния и не знаят какво да направят. Разбира се, някои успяват да излезат сами, някои търсят помощ, но когато живеем в хармония със себе си в околния свят, много трудно ще изпаднем в такава ситуация, дори да изпаднем, много по-бързо ще излезем. Защото най-големият бич в съвременния свят е именно стреса. Независимо каква професия има човек, независимо в коя държава живее, независимо от каква, на какво социално ниво е в обществото, стресът е постоянен спътник на голяма част от хората. Но както сте чували, на всяко действие в природата има и противодействие, разбира се. Включително и на тези стресови и депресивни състояния. От дълги години черпя и продължавам да черпя знания от далечния изток, предимно от Индия, от Тибет. Там има държави, в които има Министерство на щастието, колко е невероятно да звучи тук на някой. Просто това си е факт. Министъра на подобно министерство, най-голямата му отговорност е да наблюдава съгражданите му да бъдат щастливи. И ако не са повечето от тях, той трябва да разбере каква е причината и какво може държавата да направи, за да станат по-щастливи хората. Разбира се, и в такива случаи държавата може да подпомогне до някъде, но щастието то е състояние на съзнанието. Човек може едва да свърза двата края и да живее в хармония със себе си и с околния свят. Може да е материално презадоволен и да няма усмивката. Има някои методи, които са утвърдени в цял свят, използват се както на изток, така и на запад, независимо хората от каква националност са, каква религия изповядват, каква социална група са, каква възраст, какъв пол или образование имат. Всичките ние имаме една и съща божествена искра. Просто имаме различна карма. И когато нещо ни се случва, има две основни причини за него. Едната е, че ние го предизвикваме с нашето мислене и начин на живот. Другата причина е просто на кармично ниво трябва да преминем през подобни изпитания. Може да живеем в пълна хармония и от физическа гледна точка да има подобни предизвикателства и изпитания към нас. Разбира се, има ситуации, които не зависят от нас, но от всеки от нас зависи реакцията, когато попадне в подобна ситуация. Може да изпадне в паника, да се депресира, но може да реагира спокойно, адекватно, да направи всичко, което зависи от него, за да реши, а което не зависи, просто да го приеме. Не да се примири, а да приеме.
Това е най-доброто, което може да направим. Поне да имаме психологическата нагласа за подобни ситуации. Защото знаете повечето от вас, че живота има както прекрасни моменти, така има и доста трудни изпитания. Няма човек да има само щастие или от физическа гледна точка или само трудности. Дори хора, които имат по-тежка съдба, може да имат трудно детство. Това не означава, че до края на живота ще живеят в постоянни трудности. Идва момент, когато те променят своя начин на живот, променят мисленето. Защото мисълта им е материална. Най-малкото, което учат големите учители на изток и на запад, това е човек да има позитивно мислене, защото когато сме настроени негативно, ние сме като магнит към тези неща. Когато сме позитивно настроени, също привличаме положителните неща. Преди време една жена ми каза, да, на теория всички ги знаем тези неща, но на практика е много трудно. Не бих казал, че е много лесно, ако човек не е практикувал до сега подобни методики, но не е невъзможно. Много е важно нашата вътрешна нагласа каква е към живота. За някой живот е борба, но за други е игра. И то божествена игра. Как ще изиграме тази игра, зависи само и единствено от нас. Целият ни живот има един смисъл. Този смисъл, който ние му дадеме. Няма друг смисъл в нашия живот, освен този, който ние избереме. Най-добре е да живееме нашия живот, да не живееме живота според очакванията на наши близки, познати, приятели, защото тогава няма да сме ние. Когато живееме собствения си живот, дори да достигнем до дълбока старост, ще бъдем доволни от това, което сме живяли. Няма да съжаляваме за нито един момент. Когато живееме живота на според другите очаквания, ще дойде момент, където ще направим равносметка на всичко, което сме преживяли до този момент. Има различни методи, с които човек може да бъде постоянно в хармония, да бъде жизнен, защото това не е естественото състояние. Ако ние не сме жизнени, не сме в добра физическа, емоционална и ментална форма, значи сме в някакво придобито състояние, от което трябва да излеземе. Най-лесно се излиза, когато има до нас, например, учител. Или сме имали учител, който ни е предал нещо, да го използваме. Но понякога не сме имали учител и изпадаме в такава ситуация. Знаете, че няма случайни неща в живота. Когато има подобна ситуация, винаги ще срещнем някой подходящ човек, който може да е наша роднина, познат, близък, а може и напълно непознат да бъде. Който в даден момент ще ни подаде ръка по един или друг начин. Може със съвет, с практическо обучение, с личен пример. В един момент ние получаваме помощ от човек, в друг момент ние даваме помощ на този, който има нужда и я желая, разбира се, защото помощ на сила не се дава. По някой път с много добри намерения може да се объркат нещата. Един от най-популярните методи, които използвам от дълги години първо върху себе си, след това го предавам на хиляди хора и в България и в други държави, това е методът Рейки. Методът Рейки, някои от вас са го чували, някои са чели повече, има вече много информация за него. Това е енергийна система, която е върната от един японски учител. Много често медиите я объркват и я наричат японска. Тази методика не е японска. Тя идва от Тибет, но благодарение на японски учител се връща на цялото човечество. Японецът, който я връща на човечеството, се нарича Микао Суи и е бил преподавател в университет в Киото. Един ден двама студенти му задават въпроса, защо не ги научи да помагат с полагане на ръце, както са го правили големите духовни учители преди това. Микао Суи не е могъл да им отговори утвърдително, а тогава е било въпрос на чест. Ако не можеш да отговориш на студент, просто да си подадеш оставката. Чувството на дълг е много силно изразено в японците, включително и в днешно време. И на следващия ден учителят Суи си подава оставката и започва едно дълго търсене. В Индия, в Китай, в Тибет. Оставя млада съпруга с две дечица, говоря ви за 19 век, когато животът е бил в пъти по-суров, без да има никаква гаранция, ще намери нещо. Накрая след дълги години намира древен тибетски ръкопис, на който са изобразени символи на рейки. На теория знае как работи системата, но на практика не може да използва.
Тогава решава да направи 21-дневна непрекъсната медитативна техника в планината Курама в Япония. И по време на медитация, медитацията е най-популярната дума за хора, които от вас нямат представа, на съзерцанието. Просто човек се обръща поглед към себе си. Тогава може да има прозрения за нашия личен живот, за някоя ситуация. Така е направил учителят Микао Суи. На 21-я ден получава така наречената инициация или посвещение и вече съзнателно може да използва на физическо ниво тази система. Той е толкова ентусиазиран, че решава да направи веднага център в Киото, където да помага на болни хора, хора, които са изпаднали в стрес, в депресия. Но той допуска една грешка, решава, че трябва да прави безплатно тези процедури, защото той го е бил получил безплатно. 10 години от живота са били безплатно, но такова е било мисленето в момента. Започнали да помага на най-бедните хора, обикновено просеците, които са стояли по улиците. Почнали да се възстановяват и физически, и психически, но вместо да си намерят почтена работа, отново се връщат към просията. Съответно, когато не променим начина на живот, дори някой да ни е помогнал, отново ги предизвикваме нещата, негативните неща към нас. В един момент тези просеци започнали да разказват в града, че в центъра нищо не се помага. Тогава Микао Суи се замислил и разбрал, че е нарушил един основен природен закон – обмяна на енергията. От тогава започнал да взима някакви такси, прилични, разбира се, достъпни за хората, и нещата потръгнали. Когато съвременният човек плати нещо, той го цени. Когато получиме нещо безплатно, много малко хора биха го оценили. Но тъй като Япония е затворена страна и била тогава, говоря ви, средата на 20 век, рейки остава няколко десетки години вътре в Япония. Голямата заслуга да излезе от тази страна на една американка от японски происход, наречена Хавай от Таката. Тази жена е имала туморно образование и лекарите в Америка не си давали много физически живот. Тогава тя решава да се прибере в родината и да потърси лечение там. Буквално пред операционната маса попитала хирурга дали няма някакъв друг метод в Япония, с който да си помогне. Както споменах преди малко, няма случайни неща, така и този хирург е бил по-широко скорен човек и казал, че в Киото има център на Микао Суи, където помагат с рейки, ако иска да опита там. Своите спомени Хавай от Таката казва, че толкова ентусиазирана се почувствала, че решила да изостави физическата операция и да отиде да опита новия метод. След около 2 седмици работа в този център започна да се чувства много по-жизнено. След около 1 месец започна да намалява туморното образование. След около 3 месеца изчезнала напълно. Толкова се ентусиазирала, че решила да остане доброволец в центъра и да помага на други хора. Изкарала 1-ва степен, 2-ра степен в системата Рейки. Накрая поискала учителска степен. Но японските учители, които работили в този център, знаели, че тя е американска гражданка и тази методика ще бъде изнесена извън Япония. И за да откаже да не иска повече учителска степен, казали, че струва 10 000 долара. Говориме за края на 40-те години на 20 век. Сами може да прецените за каква астрономическа сума става въпрос, като смятали, че тя ще се откаже. Но човек, който се е докоснал до системата Рейки, човек особено, който си е спасил живота, нищо не може да го спре. Хавай от Таката се прибира вкъщи, продава своя дом, с част от парите отива в Япония и изкарва учителска степен, като решава да направи първият рейки център извън Япония в Съединените щати. За съжаление, дори при големите учители много често се проявява нещо, което ни пречи в нашето развитие. Това е егото. Егото да бъдем нещо повече от другите хора. Явно имало такова проявление при тази учителка, защото е обучила хиляди хора на 1-ва и на 2-ра степен да си помагат, но не е пожелавала в първите години да обучи нито един в учителска степен. Едва когато разбира, че идва край вече в преклонна възраст, създава 22 мастери или така наречените рейки учители, които започват да разпространяват тази методика в целия свят.
В България методиката навлиза по-масово около 2000-та година, сравнително по-късно, отколкото в други големи страни, но пък много бързо се разпространява в България. Преди около 20 години, когато се срещнах с рейки, в София имаше два центъра само, рейки центрове. Другите градове дори не бях чувал да има подобни центрове. В момента има десетки центрове навсякъде в България. Самата рейки система, тя е енергийна система. Много от вас са чували, че човек освен физическо тяло има енергийни тела, не по-малко важни от физическото тяло. Даже последните години е много модерно човек да си измери аурата, да види в какво състояние. Има специални апаратури. Енергийна система, която действа едновременно и на физическо, и на емоционално, и на ментално, и на духовно ниво. Защото дори най-малкият вирус, преди да попадне в нашето физическо тяло, много често стои в нашата аура. Ако човек практикува подобен метод, ние не го допускаме в себе си. Просто не боледуваме на физическо ниво. Дори да се разболееме, се възстановяваме в пъти по-бързо, отколкото преди това нещо. Но рейки не е методика само за лечение и самолечение, както я пишат повестниците. Рейки е методика за цялостно развитие. Когато човек практикува подобна методика, той дига своето ниво на съзнание. Ситуациите около него продължава да са същите, каквито са били до този момент. Но неговия поглед започва да бъде вече много по-различен. Примера го давам с едни влюбени двойки, които вървят по една улица. Изведнъж започва проливен дъжд. Ситуацията е еднаква за всички, но едни от двойките предпочитат да отидат някъде да се скрият по някой навес, а други избират просто да танцуват по дъжда. Така е във всеки един момент от нашия живот. Има обща ситуация за много хора, но всеки един от нас избира по различен начин да реагира на нея. Когато дигнем своето ниво на съзнание, когато разшириме нашия кръгозор към житейските ситуации, ние реагираме много по-спокойно, много по-адекватно на всяка една от тях. Не изпадаме в стрес, особено в депресия. Има хора, които в тежки депресивни състояния дори не излизат от къщи с месеци. Такива хора просто без помощ няма как да излезат от това състояние. Тъй като от години съм се посветил да помагам на хора по един или друг начин, наскоро патентовах един тибетски метод, наречен Light, идващ от светлина, който е именно за стресови и депресивни състояния. Този метод е съчетание от ароматерапия, от физически и енергийни техники. Продължава около 20 минути, не отнема време. Даже съм ви предвидил изненада за тези, които искат. Ще направя демонстрация, когато приключиме основната част и минат вашите въпроси, надявам се, Дима. Това е метод, който е предимно за възстановяване на менталното ни състояние. Има различни други методи. Има метод, наречен Сандорма, който е, там ще го погледнете, в сайта има достатъчно информация. Сандорма е един метод, който е за хора, които не знаят какво да правят с живота си, хора, които се лутат постоянно, започват нещо, не го довършват, започват друго, пак не го довършват. Освен за тях, за хора, с които имат лидерски или учителски потенциал, но по една или друга причина изпадат в дупка в живота и не се чувстват добре. Примерно има хора, които са ръководили стотици, хиляди служители, изведнъж остава без работа, започва се чувства безполезен и изпада в подобни състояния. Никой не е застрахован от подобни ситуации. Това трябва да е пределно ясно. Но когато ние имаме готовност да реагираме на тях, много по-бързо ще се възстановим и ще отворим нова страница в нашия живот. Понякога, разбира се, има нужда от подкрепа човек, защото и най-силната личност може да прояви слабост в един или друг момент и има нужда от подкрепа. Преди години дойде една моя ученичка и доведе мъжа си, който е бил съсобственик на огромна фирма за хлебни изделия. Над 1000 работници и служители има. По една или друга причина фирмата фалира. Човек изпада в депресия, разпродава се всичко, си изплати кредитите. Дълго време не излиза от вкъщи. Жена му почти на сила го доведе при мен. Идваше известно време, поработихме с него. Имаше желание обаче.
Мина около месец, на физическо ниво го бях забравил този човек, защото постоянно се срещам с различни хора, но жена ми звъни по телефона и ми каза: знаеш ли, този моят мъж отворил фурна и вече има 5 служителя. От огромна фирма над 1000 служители започва пак от нулата. Но това е пак глътка живот. Отчаяваме ли се, просто решение няма да дойде на проблема. Това трябва да ни е пределно ясно. Още един случай ще ви кажа за вдъхновение. Преди време един 82 годишен дядо беше дошъл заедно с една ученичка и разказа неговата житейска ситуация. Бил е собственик на бебелна фирма дълги години, но тъй като вече почнал да остарява и решил да препише на сина си. Каза: почти 3 месеца бяхме заедно и ми изгони от фирмата. Към много мъчно ми стана. На 82 години човек говоря. Но казва: един ден си реших да направя моя фирма. Регистрирал си фирма. Част от клиентите, които са били преди в общата им фирма, започнали да идват при него. Казва: сега със сина ми сме конкуренти. Казва: не ми трябват пари, но това ми е моя начин да поддържам живота си, да осмислям своя живот. Физическата възраст не може да я върнем. Тя лети много бързо. Но във всяка една възраст от нашия живот може да намерим смисъл и да изживеем пълноценно. Голям проблем е при хора, които в даден момент са живяли само заради децата си. Друг момент само заради внуците. Но идва момент, когато и децата, и внуците са пораснали, тръгват си по пътите, нямат за кого да се грижат. Тогава също изпадат в стресова ситуация. Всеки има собствен житейски път. Дори нашите децата не са наша собственост. От нас искат 3 неща. Да ги нахраниме, да ги изучиме и да ги пуснем. Не е необходимо да ги обсебваме или да ги държиме до нас. Първо, за тях не е добре, защото стават по един или друг начин зависими от нас. Второ, и ние не живееме нашия си живот, а живееме живота на децата си. Тези неща, за които говоря, не са невъзможни за хората. Много лесно могат да се променят, но най-важно е желание да има човек. В момента в съвременния свят сме огромни късметлии, защото има информация достатъчно и в интернет, и книги, и хора, които се докосват на физическо ниво. Хората вече са космополити, повечето пътуват в различни части на света, виждат на едно място как е живота, виждат на друго, сравняват с държавата си, където живеят. И винаги намират и положителни, и отрицателни неща. От нас иска да имаме желание да бъдем в хармония със себе си, с околния свят, да бъдем жизнени, защото това е наше рождено право. Никой не се е ражда на земята, за да страда. Може някой да има малко по-тежка карма. Знаете, има хора, които с лекота печелят пари, бизнеса им върви, но при други трябва огромен труд, за да постигнат нещо. За да се случва нещо, има някаква причина. Много често няма логична причина, но никога не е случайно. Когато работим с подобни методи като рейки, ние засилваме нашата интуиция. А когато се слушаме в интуицията, никога няма да сбъркаме. Защото умът, той ни е ограничен. Той търси логика винаги. Но много неща от живота, които ни се случват, просто няма логика. Но никога не са случайни. Всеки един момент от нашия живот е уникален. Той е неповторим. Може да има подобни ситуации, но няма да са същите. Затова е добре да се радваме на всеки един момент. Не е необходимо човек да се разболее тежко, да изгуби скъп човек, да изпадне в трудна ситуация и да почне да цени живота. Когато сме здрави, жизнени и го цениме, това е най-голямото щастие за самия човек. Защото голяма част от хората започват да ценят нещата, когато ги изгубят. Не е необходимо да губиме нещо, за да почнем да го ценим. Когато дигнем нивото на съзнание
И не е необходимо с часове да работим върху себе си. Достатъчно е около половин час човек да отделя на ден върху себе си, за да бъде в добра и физическа, и емоционална, и ментална, и духовна форма. Тогава ще сме по-полезни за себе си, за близките, за познати, за работодателите, за нашия бизнес, ако имаме собствен бизнес. Имам възможността да обикалям различни държави по света. Една от тях, която най-често посещавам, това е Индия. Искам да ви кажа, там има хора, които живеят в такава ситуация, че дори за българите, най-бедните българи, би била потресаваща. Но е много интересно. При тези хора усмивката не слиза от лицата им. Индия е едно от последните места по заболяване на рак, който е доказано, че идва в съвременния свят от стресовите ситуации. А живеят в такива обстановки, каквито европейци или американци биха дори се самоубили. Просто е въпрос на нагласа към ситуацията. Разбира се, това не означава, че човек трябва да живее бедно. Трябва да балансираме физическия, материалния с духовния свят. Тогава ще бъдем в пълна хармония. А и ще бъдем много по-полезни за повече хора, не само за себе си. Живота не е сложен. Ако някой от нас в тази зала не го е разбрал, е добре да го проумее. Той е много просто устроен. Но ние хората имаме способността да го усложняваме. Имаме способността от мухата да направим слон. Не е необходимо. Лошите неща, които ги виждаме в живота, те ни се набиват на очи. Но за да видим добрите неща, положителните, по някой път трябва да вникнем по-дълбоко в ситуацията или в самия човек. А това нещо може да го направим, когато сме на по-високо ниво на съзнание. Има различни знания, които са достъпни за всеки един човек от вас. Дадени са ви в листовката. 2 дни ще бъда в Пазарджик. Всичките обучения или консултации ще бъдат индивидуални. Зная, че при много хора има проблем, когато трябва да споделят нещо в група, защото са твърде лични или не е свикнал просто да споделя, или е свикнал да се оправя сам живота си, което е една от големите грешки, които правиме. Дори силните личности не може винаги да реагира адекватно в една или друга ситуация. Всички ние сме хора, дори най-големите гурута, учители по личностно развитие, и те имат моменти, когато имат нужда от подкрепа. Всички сме едно цяло. Много пъти ме питат хората, добре да е от кога да разбера, че съм си дигнал съзнанието. Когато разбереме, че правейки добро на друг човек, всъщност го правиме на себе си. Че когато нараняваме друг човек, всъщност нараняваме себе си, тогава със сигурност сме дигнали нивото си на съзнание. Когато мислиме, че ние сме индивидуални, отделни от обществото, тогава има какво да желаеме за собственото си развитие. Има много центрове, включително и в Пазарджик, въпреки че е по-малък град. Има учители, които се учат и от изтока, и от запада. Има направо бум на учители по личностно развитие в цял свят. Когато има такъв бум на учители, явно има нужда от тях. Не е необходимо да отваряме център по личностно развитие, за да помагаме на себе си и на други хора. Може да имаме всякаква професия. Важно е да обичаме професията. Може да помагаме, когато дадеме съвет на някой, когато му подарим усмивка. Не може да си представите една усмивка през деня, как може да ви зареди за цял ден. Просто трябва да направим промяна в начина на живот, ако счетеме, че има нужда, защото хора, които нямат никакъв проблем и си живеят в хармония, не е необходимо да променят нищо. Но когато не се чувстваме в хармония със себе си и околния свят, значи все нещо трябва да променим. А промяната винаги идва отвътре навън. Дори най-големият гуру от Индия да дойде, той не може да ни промени, ако ние нямаме желание и не искаме. Той не може да направи крачките вместо нас. Може да ни даде насока,
която би ни довела до повече хармония и удовлетвореност от нашия житейски избор. Основната ми цел да посещавам различни градове и държави не е да правя реклама на една или друга методика или да събирам хора за някаква кауза. Най-голямата ми цел, това, което, до което аз съм се докоснал, да го предам на тези, които имат желание и нужда, разбира се, от тях. Тези методи, за които става въпрос, не е необходимо да има човек специални знания или умения, за да ги практикува. Много хора смятат, че няма достатъчно време, че ще си им необходими часове, за да се занимават с тях. Не е така. Времето е доста забързано, включително и с тези методи. Може буквално за минути да поддържаме добра форма всеки ден. Те са както физическата храна. Ако не се храниме няколко дни, просто тялото ни ще се почувства в един момент некомфортно. Така и с енергийните ни тела, които са не по-малко важни от физическото тяло. Понякога ме питат, добре, някакъв съвет ми дай, нали? Няма да имам време да се занимавам с такива методики, някакъв съвет, който да ми носи хармония, просто да мога да го употребявам. Но най-честите неща, които съветвам, това е човек да има чисти мисли, чисти думи и чисти действия. Когато имаме пълен синхрон в мислене, говорене и действие, тогава никога няма да сбъркам. Когато мислим едно, говориме друго, правиме трето, тогава дисбалансът ще е в много голямо състояние. Но когато се получи хармония в тези три неща, тогава ще се оправят и нашите взаимоотношения с близки хора, пък и с самите нас. Това е в общи линии. Ще ви бъда много благодарен, ако ми задавате конкретни въпроси. Много хора се вълнуват от подобни неща, но се притесняват да не ги помислят някой за странен или необичаен. А в Америка е точно обратното. Там парадират, когато ходят на йога, на рейки, на медитация. Даже ако имат личен учител, тогава е много престижно. Особено ако малко мургав да е от Индия, тогава е много престижно в обществото. Някои от вас са прегледали листовката. Ако в момента не ви идват въпроси, утре, други ден, също съм в Пазарджик, ще имате възможност да си запишете индивидуален час. С това, с което мога да съм ви полезен, ще бъда на ваше разположение. С нещо, което не мога да съм ви полезен, просто ще ви кажа още в началото, бъдете сигурни. Заповядайте. Освен за обучение, тези знания, които са ви дадени там, също ще има и процедура, особено за този метод Light, който след малко ще го демонстрираме. Значи методът Light е предназначен предимно за, както казах, за стресови депресивни състояния. Патентоване не от гледна точка никой да не го използва, а да не се злоупотребява с името му, тъй като много често, когато нещо стане популярно, някой човек си прави едно, а всъщност говори, че прави друго. От тази гледна точка няма дори теоретичен шанс човек да си навреди с подобен метод, което е едно предимствата. Не ви трябва специален кабинет и специална зала, за да се практикува. Може да се практикува както в седнало, така и в легнало положение. В офис, в къщи, сред природата, където и да се намирате. Това са едни от достъпните средства, които се дават на съвременното общество. Просто човек трябва да
има желание и нужда, разбира се, за да го използва сега. Ако няма нужда, ако не сме жадни, не е необходимо да пиеме вода. Аз ще имам Споведай. Дали интересувам, дали рейки действаме мигновено? Тоест, за човек, който е скептично отправен към подобни тип неща, дали действа моментално, за да може човек да добие някаква увереност, някаква вяра, че се случва нещо или е нужно повече да не бъде. Благодаря ти за този въпрос, както при повечето методи, така и при рейки, строго индивидуално. По някой път има чудеса, буквално с един-два сеанса, може да има огромна промяна в човека, но друг път трябва да се работи по-дълго време. Със сигурност, което мога да ти кажа, че ще има полза и за физическото, и за психическото състояние на човека при редовна работа с рейки. А ме пита за вярата, дали вярва човек. Той, ако не вярва, е малка вероятността да се обърне към подобен метод. Примерно, може да го закъсва здравословно от любопитство. Рейки ще работи. Пак. Но когато имаме вяра в нещо, тогава и резултатите са по-добри. Но хубавото е, че сме проводници само на рейки методиката. Няма риск да дръпнеме заболяване от друг човек или да навредиме по някакъв начин на този човек. Всъщност имаме защита и за себе си, и за човека. Особено първа степен рейки, това е рождено право на абсолютно всеки човек. Дори да не е чел за рейки. Ако има вътрешно вдъхновение, съответно учител трябва да си намери, защото има едно обучение, което не е дълго, около час продължава, има инициация се прави, енергийна защита се учи. Знаете, хора, които работят особено с клиенти или пациенти, може днес един-двама души да ви изкарат из нерви, просто си е дръпнал енергия от вас и целият ден да се чувстват изтощени. Когато сме с рейки, примерно имаме енергийна защита и не може да ни теглат енергия. Защото енергията е част от нашия живот. Още съм изумен, че не се учи това нещо в училищата, защото ние черпим енергия всъщност от всичко. От храната, от водата, от земята, от въздуха. Без енергия не може да съществуваме. Много болници и университети на изток се учат, човек има толкова реална енергийна система, колкото има реална и, например, кръвоносна, нервна система, пикошно-полова система. Най-интересното, че преди десетки години един руски учен Симеон Давидович Кирлян доказва по научен път, че човек има енергийна система, създавайки Кирляновия апарат. Това е пионера в апаратурата за измерването. Но днес имаме толкова съвременни апаратури, които измерват цялата ни аура и въпреки това не се учи това, не се говори за това. А най-малкото заболяване, най-малкият проблем, преди да се прояви на физическо ниво, всъщност се проявява на енергийно ниво. То ни дава сигнали, знаци. Но тъй като повечето от хората не сме се учили как да реагираме, не обръщаме внимание. Смятаме, че ще отмине от само себе си. Понякога път се случва, но понякога път може да се задълбочи. Например, при стресови ситуации, мога да ви кажа, с хора, с които съм работил, минава през от стрес към дистрес, след това към депресия, може да премине към паникатака. Паникатака, това е един огромен бич. Човек започва да изпитва страх от всичко, да излезе от вкъщи, да пътува в обществения транспорт и така нататък. Не е необходимо да се стига до там. Но когато, примерно, човек е стигнал до там, е задължително да потърси помощ. Задължително е да споделите това нещо, което ви мъчи. Много често хората, особено тук в България, се затваряме и не споделяме с никой. В Америка са в другата крайност. Там най-малкият проблем, когато им отива при психотерапевта си или психолога си, там понеже държавата отпуска значителни средства за такива услуги, най-малкото му улеква на душата. Ние се затваряме голяма част от нас и потискаме в себе си. А това нещо просто може да избие по друг начин. По-добрият вариант, излезте някъде в гората, навикайте се едно хубаво, отколкото да го държите в себе си. Или поплачете си. Плача също е вид изчистваща реакция на организма. Но никога не го потискайте. Искате ли да кажете нещо на човека, просто му го кажете. Изберете други думи, да не се обиди, например, или да не го засегнете по един или друг начин, но му го кажете. Потискаме ли го, то няма да изчезне. Когато има някакъв страх, например, страхът е едно от най-големите неща, които ни дърпат назад.
Защото всички грешки, които сме допускали в миналото, те не ни ограничават. От тях се учиме обикновено. Но страхът той ни ограничава. А страхът той не е реален. Но тъй като ние сме божествени създания, имаме много скрити сили, може да го реализираме този страх. Но той не е реален. Той идва от нашия ум. Когато се научиме да контролираме ума, всъщност страха няма да го има. Много често имал съм хора с страхови, с страхове от различни неща, от полети със самолети, от вода. При сравнително бързо работене, ти ме пита за това по някой път, да речеме месец, месец и половина, което нищо не е, ако човек дълги години е изпитвал този страх, за месец, месец и половина си освободи от него, доста кратък период. И човека започва да лети. Преди това хиляди километра е пътувал с кола, с автобус. Вместо да си хване самолет, имало възможност да отиде. Във всеки един момент правиме избор. Какъв избор ще направиме, зависи само и единствено от нас. Зависи от избора, който правиме, разбира се, ние предизвикваме и неща. С начина на живот, който водиме, ние предизвикваме хората към нас, наши познати, приятели, познати. Колкото сме по-позитивни към хората, толкова повече позитивност ще идва и към нас. Защото живот е обмен на енергия всъщност. Някои го правят съзнателно, други несъзнателно. И да нямаме очаквания. Това също е много важно. Когато имаме много големи очаквания, особено имаме и разочарования. Много често родители имат очаквания от своето дете, че ще стане лекар, ще стане инженер, ще стане учен, но детето няма такъв интерес, а и няма дарба за такова нещо. Него го интересува нещо друго. Той иска да стане музикант, иска да стане писател или иска да стане нещо друго. И в един момент родителите са много разочаровани, защото цял живот са очаквали, че ще стане такъв. Това, което било в миналото, няма значение за нас. Добре е да го пуснем, да се освободим от него. За нас има значение това, което става в настоящето. Много учители учат да живее човек тук и сега. Живеем ли в миналото или постоянно да кориме планове в бъдещето, ние всъщност не живееме нашия живот, не живееме реалния си живот. Просто времето минава покрай нас. Един момент, образно казвам, се събуждаме и разбираме, че сме в някаква безизходица, от която трябва да излезем. Доколкото разбрах, втора степен на рейки учител, може да рекува и чрез от разстояние. Правилно ли съм разбрал? Да. И нали, допълнение към въпроса, дали е достатъчно силно и добро това лечение от разстояние, както чрез физически контакт. Вижте, това е енергийна система. Просто втора степен ни дава възможност да работим с специални символи, специални мантри. И човек може да е друг, на другия край на света, ще го усети толкова силно сеанса, колкото би го усетил около до вас. Но просто при това е по-различна квалификация. При първа степен ни се дава възможност да работим от място, на себе си и на други хора. Но физическото тяло трябва да е до нас. При втора степен вече физическото тяло не е необходимо да бъде до нас. Както при повечето енергийни системи. Тоест вие може да правите рейки. Да, да. Не аз, всеки, който е втора степен, може да го прави. Това искам да кажа за някои от вас, които решат да изкарат, примерно, първа или втора степен, всичко, което му се обясни, ще го има напечатан материал, с снимки, с обяснения и постоянна връзка ще има с учителя, което е много важно. Значи, от гледна точка, че нещо ще остане неясно, е изключено. Поне под нашата учителска линия държиме да е така, да имаме постоянна връзка с учителя и да има ясен материал с това, за което учим. Когато човек чуе учене, по някой път се стряска, смята, че много време отнема. Говоря ви за първа степен, после за втора, индивидуалното обучение е около час, не отнема време. Първоначалните стъпки. Оттам нататъка с практиката. Колкото повече използваме в себе си, толкова по-добри резултати ще има. Други въпроси?
опитайте, може да не е точно за рейки, може за някоя ситуация, в която сте изпаднали, или за някои от методиките, които сте прочели. Разберете, ако не се чувстваме добре, каквото и да правиме, е много по-добре, отколкото нищо да не правим, да се пуснем по течението. Може да е нещо малко по-добре, отколкото е така да се отчаяме и да смятаме, че нямаме изход от ситуацията. От всяка ситуация, дори от най-трудната ситуация, има изход. Просто трябва да го видим и да излезем. Благодаря ти за този въпрос. С метода Light можем както на себе си, така и на други хора да работим. Не е необходимо човек да е отворен към подобни методики, но като има примерно желание и нужда, може да му се направи тази методика. Има много ученици, които са козметици, фризьори, маникюристи, педикюристи, където освен по тяхната специалност, те са и психотерапевти, защото идва пациентката и започва всичко, което й тежи, да си го каже на маникюристката или на козметичката или на фризьорката. На нея става добре, обаче фризьорката, маникюристката или педикюристката се чувства зле после. Всъщност клиента плаща фризурата или козметичната операция, терапия, а това, което му е помогнато с психотерапия, остава така без обмен на енергия. Но тези, които се занимават с метода Light, казват: достатъчно, разбрах ти проблема, ако искаш запиши си час, ще направим процедура срещу тази стресова ситуация, която имаш. Съответно, човека ще си я плати, ще има обмена на енергия. И следващия път просто не се повтаря, защото има клиенти, които си говорят едно и също всеки път. А особено редовен клиент, не е удобно на много рядко козметик или фризьор, ще си изгони клиента, особено около дълго време. Трябва да се съхраняваме в добра форма, особено когато сме в сферата на услугите, когато работиме с много хора. Ако ние не се пазиме, всъщност няма да сме полезни нито за клиентите, нито за пациентите. Просто трябва да ги накараме да разберат, че когато ние сме добре, това им се отразява благотворно и на тях. Методът Light, между другото, е от новите знания, които се подават на хората, също идва от Тибет. Знание, което не отнема време, процедурата е около 20 минути, а резултатите са доста добри. Има случаи, хора, които с месеци не са излизали от вкъщи, буквално на 5-6-та процедура започват да излизат и да се срещат с хора. Но пак индивидуално, казах. Не мога да кажа, че за всички ще бъде едно и също. Други въпроси? Аз пак. Давай, ти си най-смел. Ако веднъж си решиш проблема, излезеш от някакво подобно състояние, чрез един от двата метода, да. Лесно ли можеш да влезеш отново пак в такова състояние или просто трябва да практикуваш лайки, треки, за да се чувстваш хармония? Вижте, когато се научим да контролираме ума си, няма да го допускаме това нещо. Всичко идва от ума. Когато не го контролираме ума, много често той ни е приятел, но може да ни бъде и враг, може да ни вкара ситуация, която няма нищо общо с реалността, но ние да я реализираме. Ще ви дам пак един пример, за да ме разберете по-ясно. Един човек мечтал да си купи луксозен автомобил. Дълги години събирал пари, лишавал се от много неща. Накрая събрал необходимата сума, отишъл в магазин и си купил колата. Първи момент бил много щастлив. Втория момент обаче ума му казал: а сега мога да ти открадна тази кола. Човека излиза от магазина с колата, вижда същия модел, но друг цвят. Ума отново го манипулира и му казва: а този цвят е много по-хубав от твоя. Една мечта, която всъщност би трябвало да го направи щастлив този човек, го прави нещастен, защото няма контрол над ума.
А това нещо също се постига с подобни методи. Това не са само тези методи, има стотици методи, но тези са едни от най-достъпните. Не трябват специални знания или умения, за да ги практикуваме. Например, учителите в Индия отъждествяват ума като една бясна маймуна, която прави порази постоянно. Когато се укроти маймуната, настъпва хармония в нашия живот. А има ли нещо страшно по самата... самото обучение? Не, не обучение. В смисъл, когато се провежда сеанс. Прямо човек като мен, когато никой не... Значи, ако ме питаш за рейки или за метода лайт, 100% давам гаранция, че няма и теоретичен риск, за да си навреди човек. Всичките знания, които ги преподавам, първо съм ги изпитал върху себе си. Никога не съм си позволявал да предавам нещо на човек, ако аз не съм 100% сигурен в тях. От тази гледна точка може да е спокоен човек. Други въпроси? Да. Благодаря за този въпрос. Метода енергия ни се използва с полагане на ръце. Започва се винаги от главата и се спускаме постепенно по цялото тяло. Въздействаме на основните енергийни центрове, чували сте така речите чакри. Понякога човек, примерно, ако се разгневи, ако се изплаши, някой от енергийните центрове блокира, съответно започва да чувства тежест, било в гръдния кош, било в слънчевия сплит, да не се чувства комфортно. Просто от емоционално или ментално ниво е преминало на физическо ниво. Когато, затова много често по време на процедура, човека може да почне да плаче, да се смее без причина, това именно изчиства това натоварване, емоционално или ментално натоварване, което е най-добрият вариант. Защото ако го оставим в нас, може да се прояви като физическо заболяване. Тогава става много по-сложно. Много големи учители казват, че човек е добре да се погрижи за себе си, когато е здрав. Когато е болен, вече няма избор. Търсиме спасение тогава от лекари, от лечители, от всички хора. Много е важен нашия избор за начина на живот, който водим. Просто се доверявайте на интуицията. Никога няма да сбъркате. Било за личен въпрос, служебен, битов или глобален. 10 човека около вас могат да ви казват едно. Интуицията подскаже ли ви друго, това е най-точното. Всъщност, един от предимствата са при работа с тези методи, че човек засилва своята интуиция, засилва и имунната система. Защото естественото ни състояние е да сме здрави, да сме добри, да сме изпълнени с любов и към себе си, и към околния свят. Не сме ли в това състояние, значи нещо трябва да променим. Не е трудно, особено в съвременния свят, при толкова много знания, които ни идват почти на готово, само човек да има желание и е хубаво поне в началото си намери учител. Може и сами да се учиме с книги, по интернет, но е по-бавен процес. По някой път имаме нужда от учителска подкрепа. Ето, сами чухте от разказа Микао Суи, само за да върне рейки на хората, отделя почти 10 години от своя живот. Не е необходимо да чакаме толкова време. Живота е това, което се случва в момента. Тази прекрасна среща, която правиме тази вечер, утре вече ще спомен. Може да има пак подобни срещи, но ще са по-различни. Ще има и други хора, ще може да се говори по други теми. Но тази вечер е уникална за всеки от нас. Живота ни в момента е тази среща. Като приключиме, вече при всеки ще изпадне в други моменти. Въпросът е да ги цениме и да се наслаждаваме. Живота не е даден да страдаме. Живота е да изявиме истинската си същност. Същността, която ние чувстваме отвътре, не същността, която ни учи някой в кавичка твърден фактор в обществото, а това, което учиме отвътре. Защото личният опит е най-доброто, което може да се слушаме. Когато от личен опит сме разбрали, че нещо не е добро за нас, колкото и утвърдени фактори да ни казват, че то е много добро, ние естествено няма да повярваме на това, ако се слушаме в личния си опит.
Други въпроси? Добре. След като направим метода лайт демонстрацията, ще имаме кратка пауза и ще ви подаря една медитативна техника, която е именно за изчистване на различни здравословни проблеми, която може да си правите самички. Добре, ще ви трябва един доброволец, който е